with white Gigoni representing Azerbaijan. Кой е момента на Европейската комисия Шеве? Точко ли е? А той да съди. Дали се заложността Александър и това? Кой е председател? Шнайдер. А сега? Не са ли имали такова? Не са ли имали конгрес? Вече не те интересува. Видя ли? Абе, ти ще дойдеш на моята, ама. Интересуваме сега колко лагерници ще ми дойдат, защото трябва да дам пари. И трябва да изкарам пари за целия китайски народ. Да. Не са отворени програмите за... Ти колко спално места направи в Лаката? Питам. Трябва ми хотел, мамка му. Изкарал съм всички разрешителни, всичко ми е такова и не знам какво, нямам пари. Защото по проектите, които не са пуснали проектите и съм 0 на 0. А си трябва доста цифри. Над 200 000 ми е хотел. Колка? Да. Айде, брат ми, чао. Тия 200 кила, където бяха 250 кила. Че да отпръска главата. Winner Marco Ushani Kokaya Azerbaiján. Bravo. For next Congress of Number 2.